Здравейте, драги приятели! Честита нова година! Вие отново сте с предаването Доброхран за вкусни рецепти. И сега, в началото на новата година, да си пожелаем един хубав сезон, в който заедно да откриеме чудесни и здравословни ястия. Ще ви представя една зимна гозба от нарязана туршия с част от чорбичката, покълнала елда, сусамов тахан 2-3 супени лъжици, риган и кимьон. Рецептата е съвсем проста. Слагаме част от покълналата елда при предварително нарязаната туршия. Така. Следва да разбъркаме. Тук важното е да не пропускаме чорбичката от туршията, защото тя ще ни помогне после с тахана всичко да стане на един вкусен сос. Добавяме кимьона, ригана и сега отново разбъркваме много добре. Но уханието е чудесно. Ако се чудите как да си направите туршията, в предни броеве на Доброхран сме заснели рецепта за базова туршия от карфиол. Разбира се, вътре може да добавите и други зеленчуци. Така, към така разбърканите съставки добавяме и сусама. Сусамовия тахан. И отново разбъркваме. Добре. Ето така на отдолу е сосчето от туршията и го обърквам хубаво с сусамовия тахан и започва да се превръща в един гладък крем. И така много бързо ще имаме една ензимна зимна туршиева гозба с български продукти. Много добре се е получило. Ако нямате туршия, примерно да кажем в друг сезон се прави, съвсем спокойно може да добавите оцет. И както става по филмите, всичко наоколо изчезва и само гозбата е пред нас. Да ви е сладко, до нови срещи и всичко най-добро. Следете Доброхран!